Почти работи. Тогава съм в общия. Да. Само да го фиксна. Моята камера работи. Работи. Това е Wine Hunt. В Grape Central сме с Ефросия Благоева, която е наш гост и домакин. И с нея ще си говорим по огромната тема за пенливите вина. Ефи, благодаря. Аз много се радвам, че сте тук и че ще говорим точно за пенливи вина, защото в Grape Central сме тотални фенове на пенливото. Добре, ами ние ще пием едно шампанско, тетанже и... Аз и да го отваря. Айде отвори го ти като... Айде да видим, ако не се справя, ще ми помогнете. След това едно българско пенливо и след това ще пием просеко. Така че общо взето ще минем през... Започваме от най-високото и слизаме до това, което е ежедневно. Всъщност, Ефе, ти си изкуствовед по образование. Как стана така, че започна да се занимаваш с вино? Винаги се почва от пиене на вино. 10 години пих вино с приятели, с много голямо удоволствие и с обясняване на вино и коментиране на вино. И в един момент някакси стана естествено да... Реши, че това е твоето нещо. Так естествено, нали, когато отидеш в виното като професия едва ли, но стекоха се някакви обстоятелства и стана така, че станах първо дегустатор, след това започнах да пиша за вино и накрая този винен бар, който ми поглъща всички сили, енергия и... Аз примерно имам една теория, че когато превърнеш хобито си в работа, това не е най-добрата идея на света. Не е, да. Но продължавам да се наслаждавам на виното. Много вина опитвам тук. Естествено, това е място, вие знаете, всеки вторник имаме дегустации. И това е от 7 години. По едно време ги броих вината. Бяха някъде около 9600, които са опитани само във вторниците, което е една сериозна цифра. И да не говорим колко пенливо си изпило през това време. Това е друга тема. Между другото, Стефан, има един такъв лав обаче, който е противен на това, което казваш. На здраве. На здраве. Намери кое ти е хобито и почни да го работиш, за да бъдеш щастлив. Това в коя култура? Френската? Някъде съм го срещнал. Не знам дали е във френската. Защото, примерно, звучи точно по френски. Един саксонец не би го казал това никога. Да. Така е. Аз сега, примерно, нали, като говорим, те 20 години да занимаваш с много също много са огромен период. Аз горе-долу, всъщност вече прехвърлях 20 години това, което работя. Няма го този ентусиазъм. Не. Ма не, това си е доказано според мен, че цикъла е някъде 7-8 години, в който ти е интересно и се развиваш. Така е, да. Обаче, когато говорим за пенливо, ми се струва, че това е нещо, което не ти умръзва и след 20 години. Ето, това е някаква такава любов. Защо е така с пенливото всъщност? Според теб. Това феномен с пенливото? Първо ми се струва, че е така с пенливото, защото вече е придобило някакъв ореол, че това е вино, което е свързано с някакви поводи, с празници, с раждане, с победи, по състезания, с нова година. Винаги съм си представила новата година, като започне, примерно, от Япония и започва да се движи нали, на запад, от изток на запад. И си представете цялата планета, в която гърмат тия бутилки шампанско. И струва ми се много вълнуващо това нещо. И това е така всяка година. Иначе пенливото е вино, което много бързо стига до мозъка, бързо те напива, опиянявате и след това пък бързо и преминава. Аз по-скоро към тази теория сякаш съм склонен да се придържам. Това е, според мен, една от причините хората толкова много да се пристрастяват към пенливо. Сега в крайна сметка то пенливото вино е
много контрастно. В смисъл, имам предвид, че едни хора казват, аз пенливо не пия. Ето, например, нашия мил оператор Николай. Други хора казват, аз съм влюбен в пенливото вино. Искаш да кажеш, че или обичаш, или мразиш. Да, аз такова впечатление оставам, защото, примерно, масово хората казват, газирано вино, нали? Аз съм срещала обаче хора тук за тези 7 години, а и преди това, които казват, аз не обичам пенливо, от него ме боли глава и това като го чуя, викам, добре, опитай, еди какво си, нали? Подавам нещо да опитай и следващия момент идва и започва, имаш ли пенливо, имаш ли това, имаш ли от това вино, което ми даде? Еми, имам. Въпросът е да пиеш хубави неща. Нещата са вече много променени. Толкова много вина се внасят. Сега вече има много. И специално в България има много видове пенливо вино. И това е в последните 3-4 години вече пък съвсем, нали, се увеличи. Ама не е станало все още пък всекидневно. Това е твърде скъпа екстра. Скъпо вино е, особено когато говорим за шампан. То е скъпо, защото оправдано скъпо, когато говорим за шампанско, метода на правене на шампанско е скъп много. И затова тези вина са скъпи. А може ли да кажем какви са методите на правене на пенливо вино? Основният метод за правене на пенливо вино, и когато говорим за шампанско, е класическия метод, който е вторична ферментация, която се провежда в бутилката. Да. Слага се базово вино от пино амар, пино мение и шардоне. Прибавя се ликьор дозаж, след като вече е ферментирало виното и се поставя в бутилка с такава капачка като за лимонада и за бира. И вече в тази бутилка протича вторична ферментация, която може да продължи от 5 месеца до 5 години. Нали, зависи вече какво се гони. Има някакви интересни неща при отваряне, затваряне. Качество, да. През това време вторичната ферментация протича, умират тези дрожжи, които са добавени и през това време, освен това, се завъртат бутилките от легнало положение да стигнат до изправено с гърлото надолу и тогава вече следва един процес, който се казва дегоржаж, при който се охлажда гърлото на бутилката и се маха тази утайка. Полярно казано, тази бутилка трябва да се обърне обратно, така, защото всичките мъртви дрожди да останат на гърлото. На гърлото. След това с шоково замразяване се замразява гърловината, отваря се капачката, влади се тази утайка, която е замръзнала само тя. Той е за като топчеле. И се слага вече истинската тапа на... И се слага истинската тапа, още малко отлежава и отива на експедицион се слага, който придава... Това е всъщност тънкият момент, защото там всяка къща си има собствена рецепта. Разбира се, да. Всъщност ценността на госпожа Клико е това, че всъщност за първи път тя, едва ли тя лично, но нали, те са започнали да правят дегоржаж. Мисля, че точно тя го е измислила в една маса, е направила дупки. Нали, смисъл, освен, че е уморила 4-5 мъже. Вьов Клико, вдовицата Клико, една от най-известните марки шампанско. Допринесла и с друго. Има ли нещо по-специфично при дегустацията на шампанско? Ами да, гледа се, други неща се гледат, не както във виното, най-вече се гледат мехурчетата и муса. Има една теория, която ще чуеш от бордолез, граждани на Бордо най-вече, че в шампан те не могат да направят друго вино, защото прояде еди какви си причини. Аз знаеш ли защо не могат да направят? Защото е студено. Това е най-студената винена зона изобщо в света. Шампан като област целия е стъпил върху ларовикови скали. И през годините, като казвам през годините, може би още от ранното средновековие, са почнали да копаят и да вадят ларовик. Да. За да строят църкви, къщи и прочее. И всъщност целият шампан е разпробит като сирене, швейцарско, нали, с едни тунели, които в момента вече са станали място за захраняване на шампанско, за отлежаване и така нататък. И е много интересно, защото те са някои са дълбоки, някои са плитки, имат различни особености, различни важности. Всяка изба си ползва тези си дадени особености, за да разказва истории покрай тяхните си продукти. Да, има много маркетинг в шампан, безспорно, но в крайна сметка наистина това е виното, което вълнува. Ми се струва най-много мозъците по света. Шампанско. Всъщност това, което ти описа, нали, като такива допълнителни операции, които ги нямаш, нали, при производство на едно нормално тихо вино, нали, това определено оскъпява.
То не оскъпява чак до там, доколкото е скъпо шампанското, но пак като при всеки един луксозен продукт, нали, в крайна сметка ти си плащаш за лайфстайл, за лайфстайл на български газария, може би се казва, как, не знам. Значи гледат се балончетата, какво друго се гледа при него? Всъщност, да, муса се гледа, това е всъщност пяната, да кажем, която се образува, когато налееш известен като синджир. Синджир, да. Иначе чашите за пенливо вино са специални. Имат едно мъничко ръбче долу в дъното, което предизвиква мехурчетата постоянно да излизат нагоре. И в крайна сметка това е вълнуващото и красивото, нали, на пиенето на това вино, че ти постоянно наблюдаваш едни мехурчета, които... Казва се игра на български, всъщност това е движение на мехурчета. Играта на мехурчетата, да. И в една бутилка имаше не знам си колко милиона, много милиона. Някой ги е проборил. Някой ги е преброил, да. Просто не си представям как някой сте в тия часа. Не. И другото интересно, когато говорим за шампанско, е налягането, което има в една бутилка, което е около 3 атмосфери, което е повече, отколкото в една автомобилна гума. И това са... До 6 даже може да стигне. Стандартната автомобилна гума съм помпил на 2,4, мисля. 2,3. Ами след първата бутилка шампанско, която вече изпихме. Която изпихме и мисля, че добре ни се получи. В Grape Central продължаваме с едно българско пенливо вино, розе на Едуардо Миролио. Той е произведен 94 точки от Декантер. 94 точки от Декантер. 2014 година, дегоржажа е направен ноември 2019. Да. Класически метод, както се прави в шампан вината. Розе, което също в шампан е доста разпространено. Че в България няколко производители последните години почнаха да правят газирано вино по класически метод. В България са вече доста производителите, може би 10, които правят по класически метод. Не, много вече. Вече се увеличиха, което е много радващо. Много се радвам. Много е радващо. И ги правят добре. Да. Розето, между другото, е много специално, когато говорим за пенливи вина, защото някъде около 8 до 15% от цялото производство в света е розе. И е много ценно и по-скъпо. Сблъсъка ми с шампанското като такова беше с розе преди доста години, с един продукт на Руинар, дом Руинар. Добър продукт. Ти си имал добър първи Руинар е първата изба в шампан. Добър първи сблъсък. 1728 година. Добре. Тук знаем ли като сорт? Пино Нуар. Руинар, като става дума за Руинар, Руинар имат повече от 300 км подземни тунели. Велики са Руинар, да. Руинар да пратят един кашон вино. Да. Ако може. Ако може. Да кажем, Ефи, всъщност ние говорихме за това какво гледаме. Много е важно да кажем, че не трябва да се върти тази чаша, както въртим обикновено при виното. Като виното, да. Няма нужда да се... Защото в случая това не ни дава нищо това въртене. Не ни помага. Да, самата игра всъщност изкарва ароматните фракции, които са ни необходими да оценим. А този момент, имаме ли го при пенливите вина, според теб? Според мен не. Никога не съм се замислила, но никога не съм си правила и този опит да го случим. Варираш в устата. Варирам, да, в устата няма нужда. Аз съм си го правил. Направо го пия. Всъщност не е много добра идея да го направиш, защото всъщност би било гадно, даже като се замисля. Да ти се напълни устата с пяна. Не ти е необходимо, наистина, да, защото самата газировка реално ти го дава това, което ти иначе го постигаш с вкарването на допълнителен кислород. Абсолютно. А в България напоследък почнаха да правят и 5 над. За 5 над да ни кажеш малко. По... Петиан Натюрел? Петиан Натюрел, от самото име се разбира, че става дума за пенливо вино, което е стигнало само до етапа с тази капачка, която я забира. Няма след това
Имаме си една ферментация. Само една ферментация и даже много често ги, как да кажа, стигат до момента, в който се дава виното с отайката. Добре, това не е ли някаква хипстърщина сега? Хипстърщина е, обаче пък е адски вкусно, защото ти виждаш нещата такива, каквито са. Защото всъщност първото пенливо вино Бланкет до Лимо. Да, то е такова. Това е такова. Всъщност и това е бил естественият начин да се прави. То най-вероятно се е получило, защото едно вино се е развали. Те се получавали, да. Те не се... Цялата история на пенливите вина е точно такава. Те цял живот са се старали, нали, в началото от 1500 година върват тия неща, са се старали да махнат тия мехурчета и са искали да бъдат от другите вина, но то не става, защото точно поради този климат, студения климат, започва ферментацията, идва студа, тя спира, на пролет започва отново. И е голям проблем, но... Хората, защото не са запознати с географията на Франция, Шампан е над Париж. Тази част на Франция, която е над Париж, климата просто е наистина много неприятен. Неприятен е климата. Вали дъжд, студено е, от океана влизат през цялото време. Така е, да. Така, добре, нека се върнем към България. Значи, за да получиме пък ние тези вина с тази елегантност и в много други страни, гроздото се бере предварително. Не както в шампан. Не както в шампан природно си става с високите киселини. Тук трябва да го береш малко по-рано, за да хванеш киселините. Какви сортове използват българските? Същите, каквито и в шампан. Те някои от тях Шардоне и Пино Нуар, да. А Петян Натурел има всякакви експерименти интересни. Маврут. Имаме Ризлинг, Маврут, тук в България за сега. Ефи, ти тук в заведението имате и храна. Какво би препоръчала, примерно, за точно това? За пенливи вина? Да, като комбинация. Много неща. Пенливото е много благодатно, защото тия мехурчета, които почистват непцето, всичко може да... Откъде да знам? Сега в момента имаме тарт с пержи, мисля, че ще е много добре с това пенливо. Класиката, нали знаеш? Ягоди? Ягоди също, да, имаме ягоди и сметана, да, един десерт с портокалова кора, също ще е много готино. То общо взето е вино, което се поднася по-скоро към десерта, не? Не. По-скоро се стартира. По-скоро пенливите вина са наистина за хранене. Те са идеални за хранене. А да не говорим за кавата. Кавата всъщност за това е създадена. Там са 3 други съвсем различни сорта. Макабео, Пареляда, Шарельо, и те имат съвсем друго излъчване, съвсем друг вкус, но те са идеални за тапасите, за техните морски неща, за лютото, за... идеално. С всичко, всъщност, като се замислиш, малко са нещата. Сделката между люта храна и вино е доста щекотлива, но при шампанското се получава. Но това, което можем да кажем, нали, защото все пак пием българско пенливо вино на Миролио, класическа технология, методо класико. Мисля, че по принцип България много добре се справя с пенливите вина. Много добре се справя, наистина. Да. И наистина препоръчваме на всички да пият български пенливи вина. Пийте български пенливи вина. Цените са добри, вината са прекрасни. Изисква супер скъпо оборудване да започнеш да правиш такова нещо, но много добре се справят българските изби. Сега ще завършим. Как звучи само? Не започваме ли? Да, с 2 просеко. Да? Просеки. Просеки? Не знам, не. Просеки италиани. Просеки може би да е по-правилно. Измислям си го в момента, не знам как може да се каже. 2 бутилки просеко, които ни ги изпрати нашия приятел Светло Стоянов от Милано. От Хип-хипора. Избата Ла Тордера, която е в Валдо Бядене. Благодарим, сега ще ги дегустираме и ще ги оценим. Как ще ги оценим? Може ли да не ги оценим? Както намерим за добре. Да, добре. И даже мисля аз да го отворя и това. Почваш с... Почвам с брут. Ла Тордера, брут. Ла Тордера, да кажем, че мястото на дроздовете. Ла Тордера е избата, която е на 100 и няколко години, семейна. И тордо, значи дрозд.
И всъщност тя е разположена в подножието на едни хълмове, където живеят гроздове и те се спускали оттам да изяждат гроздето. И всъщност на това място са разполагали някакви специални мрежи, с които са ги ловели. Те са ги ядели най-вероятно. Предпазят лозята. Най-вероятно, разбира се. Още повече в тези страни има традиция да се ядат такива дребни птички. Да, ортолети. Ортолан. Ортолан? Знаеш ли как е на италиански лястовица? Как? Рундела. О, че хубаво. Всичко звучи много хубаво на италиански. Бела. Много хубаво звучи. Красиво е. Да. Тук виж сега, тук може би не трябва да гледаме толкова музика, защото това е сигурно по метода Шарма. По метод Шарма със сигурност. Да, много малко от просеките се правят по класическия метод. Да кажем за метода Шарма, всъщност, че това е втора ферментация в голям съд. Да, метода Шарма. Не в бутилка. Се прави в един голям метален съд. Имитира се това, което се случва в бутилката по класическия метод, но всъщност това са вина, които са за масова употреба и не може да се губи време за бъртане и такива неща. Да. Това, което опитвате първо е по-ниския клас. Не, те са различен стил. Да, едното е брут, другото е екстра драй и разликата е в остатъчната захар. В Италия пиенето на просеко е национален спорт. Поне аз това съм останал впечатлен. Вместо вода. Вместо вода. Просто едни хора сядат и преди да правят каквото и да е друго, просто цапват една бутилка просеко. И от там нататък продължават да си правят каквото са решили в ресторант. За този брут какво може да кажем? Аз лично дай ми само една салата от листни зеленчуци и ми гледай сир. Да. Но много фино, много елегантно, много приятно, леко вино, абсолютно без никакво, без да се замисляш, пиеш. Просекото носи винаги радост, особено на италианците. Те, както каза Стефан, нищо не могат да започнат без да изпият една чаша просеко. Обаче в просеко си има и зони, има си и класификация. И една от най-високите зони, най-качествената зона за просеко е Картице. Това е един хълм, който е на около 305-310 метра надморска височина. Само 107 хектара е. Преди няколко години струваше $1 милион един хектар от този хълм. Да, сега преди 2-3 години пък го оцениха на около 1,5 до 2 милиона евро за хектар в Картице. И се смята, че това е всъщност най-скъпите лозя в Италия. Латордера имат, между другото, Латордера имат лозя и имат Картица, да, аз видях. Те са един от най-големите собственици на лозя в региона и се гордеят с това, че всъщност нещо, което е рядко за валдобиадене, всъщност те работят само с собствено грозде. Те имат 65 хектара. О, 65 хектара в Картица? Не, общо 65, да. Общо 65. Това звучи нелогично, естествено. Чака да държат половината. Има места обаче в Картице, които са отвесни и е много трудно всъщност правенето на лозята там. Те са малко, разбира се, но ги има. Всичко е засадено и то е като бижу. Невероятно. Всъщност просеко е едно прекрасно вино. Това е един много добър екземпляр. Да. Аз усещам някаква зелена ябълка мудра. Такова. Много е свежо. Не бих... Мисля, всеки усеща това, което иска да усети. Да, има ябълка, да. Браво, Стела. Да. Ти да не ходиш тайно на курсове. Не, просто напцето ми е много чувствително. От кога? От винаги. Има ябълка и малко бели цветчета. Това е. Просеко не е нещо, което да претендира за много аромати и за много вкус. По-скоро то е наистина нещо, с което заместваш водата. Според вас? При пенливите вина доминацията на газировката е... Тя е всичко. Да. И всъщност... Има някои пенливи, които имат такива аромати, има такива, които са отлежавали в бъчва, има бисквити, има круасани, има масло, има какво ли не, да. Стефан, отвори го сега това просеко екстра драй беше. Екстра драй. Много добре. Между
Между другото, просекото има различна степен на газиране според различните видове, нали така беше? Според различните производители. Просеко, интересно е, че в Просеко също има напоследък, последните 10 години, такива, които правят класическа технология, втора ферментация в бутилка. Да. Това е вече това е високия клас Просеко. Да. Защо не? То въпрос То стана много популярно. Окей, ма то, нали, значи ако приемем, че класическото за Просеко е това, как му беше името? Глера или кое? Не, начина Шарма. Шарма. Значи това, дето го правят по начина на шампания, е по-скоро някаква... Различни начини са. Много по-трудоемък е класическия метод за правене на пенливи вина. Тук се спестяват нещата в големия съд, но ефекта може да се каже, че е почти същ. Затова и продават. Въпреки, че ти много добре знаеш, Стефан, поне се занимаваш с дизайн. Знаеш кога е той пип на ръчичката, нали? За какво става дума? Видим. Обаче това винци... Гледаме го в смисъл, че... Това има малко повече остатъчна захар, която се усеща. Малко повече остатъчна захар има, да я усещате. Но всъщност, като казвам остатъчна захар, това вино не е сладко. То не е сладко, но се усеща една лека сладост. И това е вино, което според мен много добре би подхождало с някакви десерти, с някакви плодове. Страхотно. Може да се бъркам, ама една купа охладени череши. Страхотно. Да, не се бъркаш изобщо. Аз, смисъл, супер, да благодарим на Светло, че ни ги изпрати тези вина. После ще ги изпием и ще са търкали. Да благодарим на хората от Латурдера и аз много се надявам, между другото, че Светло ще стане така нашия Wine Hunter в Италия. Защото преданието е нискобюджетно и не може да стане. Нискобюджетно и не трябва такива да намерим, нали? Хубаво е, че някой обърна внимание и вече, нали, ви подпомага по този начин, но пък още по-хубаво би било, ако българските изби обърнат внимание на това предаване малко повече и да работите заедно, за да разказваме повече за българските сортове, за българските вина, за българските производители. Благодаря, Ефросия, за това, че говорихме. Аз ви благодаря, много се радвам, че точно този епизод за пенливи вина е в Grape Center. Добре, на здраве и довиждане. Довиждане, до нови срещи.